Добре дошли, колеги, в кабинета по съвременна българска литература на името на Георги Марков. Ще разкажа съвсем накратко за ресурсите на кабинета и защо това е кабинет за различната българска литература, в който учителя може да изучава литература заедно със своите ученици, да изследва литературата, да я превръща в нещо значимо и ценно. В днешно време това е необходимо. Зад гърба на преподавателя с трима български писатели, публицисти, които са известни с своята гражданска позиция и със своето отношение към документалното, фикционалното, художественото начало. Захари Стоянов, Алеко Константинов и Георги Марков. Ето, тук съм си поставила да ви покажа една книжка, може би малцина от вас знаят, Победителите на Аякс се казва. Георги Марков започва с фантастика, с научна фантастика, нещо и с криминалета, нещо, което е много актуално и така четивно за времето. Това се случва края на 50-те. Един от първите български фантасти е. Спорно е колко е добър като фантаст, но пък виждаме, че Павел Веженов доста по-късно заимства от неговото заглавие Победителите на Аякс. Разбира се, това са две различни книги, но е редно пък да го кажем. Ето, това е фототапета на съвременните автори, които съм определила да бъдат в нашия кабинет. Използваме ги по различен начин. Техните книги изучаваме биографичния им наратив. Поставяме ги в контекст. В българското училище отскоро има едни модули, допълнителни часове, които са 5 на брой, между другото, на седмица. И там моите ученици правят презентации за творчеството на тези автори, които така са доста различни един спрямо друг, но пък онези от тях, които живеят преди и творят преди 89-та, носят у себе си едно противопоставяне на режима, гласно или негласно. Така или иначе да откриеш своя почерк и да го устоиш и преди и сега, така не е особено лесно начинание. Мисля, че е редно да кажа с кого започва редичката в стаята. Цветан Тодоров, най-цитираният учен и българин за всички времена в света на хуманитаристиката. Той се занимава, знаем, с другостта, с чуждостта, с начинът, по който определяме себе си и се идентифицираме спрямо другите. Борис Христов, човека, който отказва всякакви награди държавни, и има така свой остров, откъдето показва себе си чрез творчеството, а не чрез някакви жестове, които да го включват в конюнктурната среда. Яна Язова, Георги Марков. Убити. Общото между тях. Яна Язова и нейната литература в чекмедже, Георги Марков и неистовото му желание да разкаже от онзи, другия западен свят за България. Знаем, един от най-популярните журналисти по Deutsche Welle и BBC Лондон. Двамата бургаски поети превърнали морето и Бургас в свой художествен опит. Христо Фотев и Петя Добарова. Здравко Кисьов, сърдития русенец, както го наричат. Иван Методиев, чешитът Иван Методиев, Екатерина Йосифова, оня минимализъм и онази нежност, която носи в себе си и в същото време директност. Биньо Иванов го наричат в един момент опадъчен. Тук има няколко наши съвременници. Антон Баев, по-нататък Блага Димитрова.
Иван Пейчев, Иван Радоев, да не изброявам всички. Има няколко автори, които са и в конспекта за матурата на гимназистите. Това са Виктор Пасков, Христо Фотев, Петя Добарова. Тези модули, за които говорих, колеги, са във втора гимназиална степен, 11 и 12 клас. И всякакви неща, които отварят литературата към по-съвременен език, към интерпретация от така различни аспекти са от полза за писане на есето и на интерпретативното съчинение. Все пак някакси нашите ученици трябва да придобият усет към литературата, за да се справят добре не просто на матурата, а за да им личи, че са учили литература. Продължавам. Всички тези автори, между другото, присъстват с някои от своите книги в ето тези витрини. Отварям някои от тях да покажа. Ето тук виждам Небе на 33 от Азистаж, Георги Рупчев, Петя Добарова. Дневниците ѝ се възприемат доста добре. Отклонение на Блага Димитрова. Тук виждам един поет, който поне моите ученици много харесват със своя език. Мартин Петков, Иван Цанев, Георги Рупчев. Ето тук и съм си сложила собствена стая на Вирджиния Улов. Виктор Пасков, Поли Муканова и Блага Димитрова. Личната карта на Иван Пейчев и лаконичното небе на... личната карта, извинете, на Иван Динков и лаконично небе на Иван Пейчев. Зрящият е хляб на Биньо Иванов. Изобщо докосването до тази литература не е най-лесното нещо, но пък е редно да направим някакви опити, да покажем, че художествената литература има своите добри измерения в български контекст. Тук виждам Атанас Далчев, Здравко Кисьов, Петър Чухов и неговата стихосбирка, Иван Теофилов. На къде безнощем с белите коне? Един от най-хубавите български романи на Павел Веженов. Издателство Рива и издателство Боян Пенев ни подариха книги, за което аз благодаря. Само акцентирам върху Вихрен Чернокожев и Просто живях литературна анкета с Радой Ралин. Литературни анкети 18 поети от 80-те. Също нещо интересно. Така или иначе, ние тази библиотека през времето ще я запълваме и ще обогатяваме нашия фонд. Любима моя снимка. Петя Добарова и Христо Фотев. Аз работя все пак в езикова гимназия. Цветан Стоянов, Любен Любенов и Валерий Петров. Разказвам и за добрите български преводачи. Блага Димитрова, Екатерина Йосифова. Ето тук и няколко снимки от литературни четения, дните на европейската литература, нощта на литературата и други неща, на които сме присъствали. По всякакъв начин се опитвам да обогатявам представата на учениците за литературата и начина, по който литературата борави с факта, с фикцията. Още нещо интересно. Различната българска литература. Наша книга на мои ученици, които участваха в един ученически форум в Българска академия на науките. Издателство Ерго издаде докладите, които са номинирани и с свои награди. Книгата се тегли безплатно от издателство Ерго, след като се напише заглавието и човек трябва да се регистрира в самия сайт. QR-кода е горе вляво. Тези QR-кодове присъстват и ето тук, под чиновете.
Единият QR код е различната българска литература, другият е речника на Българска академия на науките. Колегите там доста така добросъвестно и професионално са сложили всички имена и са представили всички имена от след освобожденската ни литература до наши дни. Всъщност в този речник те първо предстои и неговото постоянно набавяне на нови и нови имена. От нашия фототапет има няколко автори само, които не са в речника, за който говоря, така че си го ползваме съвсем целенасочено и помага ни в нашата работа. Да чуем. Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Христо Фотев. Едно момиче, едно момиче, морето ми изхвърля на брега. Остана само кърпата позната, да се прелива с белите вълни. Момичето обичаше моряка. Моряка, всички хубави жени. Остана само кърпата, с червени и лилави весни, като преди. Ние плакахме безшумни и смутени,